Здравей, Божидара! Здравей! Много си красива, изглеждаш страхотно. Представи се на нашите зрители откъде си и на колко си години. Здравейте, казвам се Божидара Мирянова от град Варна на 23 години. Какво те накара да се запишеш на конкурса Кралица на Варна 2025 година? Исках да пробвам нещо ново, исках наистина много да предизвикам себе си и просто исках да покажа, че човек може да е красив и външно, и вътрешно и да го разпространява сред останалите. А какво мислиш за работата си с Ева Добрева до момента? Тя е изключителен човек, изключителен професионалист, много ни помагаше, почувствах я близка и като приятелка и в цялата ни подготовка беше изключително всеотдайна, много ни съдействаше, много съм и благодарна. Целувки. Целувки на Ева и от нас. А ти до вечера сама ли ще бъдеш? Приятел, семейство, подкрепа? Поканила ли си някого? Имам голяма агитка в интерес на истината. Приятеля ми ще е там, семейството ми, родителите ми, както и мои много близки приятели, така че изключително много се вълнувам. Чакам с нетърпение да ги видя и те да ме видят. И така. Вълнуваш или притесняваш ли по-малко от двете? По-малко и от двете, но опитвам повече да е вълнението, защото аз отделно от това съм и изпълнител, певица съм и знам, че притеснението не помага, пречи страшно много, така че опитвам вълнението да надделява максимално. Страшно много ти благодаря. За нас остава само да ти стискаме палци и ще се видим до вечера. И аз благодаря много.